От началото на разпореждането на министъра до първия отчетен период, който беше на 18-ти, служителите на Столична дирекция на вътрешните работи са заснели 9211 превишения на скоростните режими. Издадени заповеди за принудителни административни мерки за отнемане на свидетелства за управление и свидетелства за регистрация на моторни превозни средства са 156. Общо установените нарушения за тази седмица по закона за движение по пътища са 2614. Отнетите свидетелства са 88. Отнетите регистрационни табели са 52. Общо са извършени проверки за употреба на алкохол и упойващи вещества 1191, като са съставени актове за употреба на алкохол на 25 водачи, а на 12 други за управление на моторно превозно средство след употребата на наркотични вещества. Водачите, които са отказали, са били 10. На това място, където се намираме в момента, във връзка с пътния инцидент, който настъпи на 5 юли, се извършва 24-часов контрол на скоростта. Като от ден петък до рано сутринта днес най-високата засечена скорост е 134 км в час при ограничение 50. Има ли други фрапиращи случаи, освен тази с 134 км? Да, за отчетения период имаме две скорости от 164 км. Едната е на Цариградско шосе, другата е на Ботевградско шосе. Глобата, предвидена за този вид нарушения, е 3 месеца лишаване от право да се управлява моторно превозно средство, 700 лева глоба до превишение с над 50 км над ограничението, като за всеки следващи 5 км превишение имаме по 50 лева още. Или тези водачи, единият, който е бил на Ботевградско шосе, ще получи глоба от 1250 лева и 3 месеца лишаване от правоуправление, а другия, който е бил на Цариградско, тъй като ограничението там е 80 км, ще получи глоба от 950 лева и 3 месеца лишаване от управление, ако тези деяния не представляват повторност. Ако са повторни, т.е. извършени са в рамките на една година, глобата е в двоен размер, като лишаването става 6 месеца вместо 3. На Черни връх е 24 часа контрола, като той ще е на различни точки на булевард Черни връх. Както виждате камерата зад мен, така ще бъде поставена и от другата страна, в посока обратно на настоящото движение и на други точки на булевард Черни връх. Отделно осъществяваме контрол на скоростните режими на територията на цяла София. Работим в тясна връзка с Столична голяма община за поставянето на стационарна камера първо тук на булевард Черни връх. След това ще набележим и други точки на територията на град София, където да бъдат монтирани стационарни камери за контрол на скоростта. 24 часа се осъществява линейния контрол. Мога да ви дам информация за екипите на пътна полиция, но не и за охранителна. За пътна полиция в днешния ден осъществяват линейен контрол 18 екипа през деня и 15 екипа през нощта. А тези нарушения, за които споменахте, те са във връзка с линейния контрол или по принцип? Една част от тях са осъществени по времето на линейния контрол. И кои са най-честите нарушения, които са осъществени при линейния контрол? Най-често нарушенията са използване на мобилен телефон, неизползване на обезопасителен колан, преминаване на забраняващ сигнал на светофорната уредба, отнемане на предимство. Само по един полицай има в екип от тези, които са по пътищата и с линейния контрол. Как точно се осъществява в София? Същата ли малък видеорегистратор имат отпред на стъклото, с който контролират? Служителите на пътна полиция имат камери за наблюдение, които снимат както техните действия, така и действията на водачите на моторни превозни средства. Служителите на охранителна полиция също разполагат с камери в патрулните автомобили. Те имат видеорегистратори и боди камери, които са закачени на дрехите на полицейския служител. Един човек ли е в екип? За пътна полиция и двамата служители могат да осъществяват контрол на правилата за движение. Вече са оправомощени всичките служители от охранителна полиция от районните управления на територията на град София, които също могат да осъществяват контрол по спазване на правилата за движение. Добре, и последно, може би, имате ли някакви сигнали за поискани или предлагани подкупи, защото все пак има доста сериозен ръст на полицаите, които осъществяват контрол? Контролът е завишен, но до настоящия момент няма постъпил сигнал за корупционно поведение на някои от служителите. Извършваме контрол по отношение на тяхната дейност 24 часа в денонощието. Едно от разпорежданията на министъра е завишаване на контрол от ръководния състав върху изпълнителския състав, т.е. как нашите служители изпълняват техните служебни задължения, като 24 часа се наблюдават камерите, които са поставени в автомобилите.